Въпреки че Дунав направи един от добрите си мачове, не успя да си тръгне с победа от стадион Българска армия. Двубоят беше равностоен през първото полувреме, като русенският отбор дори можеше да отбележи гол на два пъти. Червените обаче увеличиха натиска през втората част и в 56-та минута Фернандо Каранга откри резултата след центриране на Тиаго Родригес от пряк свободен удар. 12 минути по-късно, след грешка на вратаря на дунавци Александър Конов, армейците стигнаха до второто попадение. Този път то беше дело на Бодуров. Крайното 3 на 0 оформи Родригес с изключителен удар от пряк свободен удар. След този матч ЦСКА е лидер в класирането с актив от 22 точки, а Дунав е на 11-та позиция с актив от 8 точки. За Лудогорец срещата в София започна трудно, като домакините от септември дори поведоха в резултата с гол на Крис Гади в 45-та минута. През второто полувреме обаче шампионите показаха класата си и още в 55-та минута изравниха след разбъркване в наказателното поле и мощен удар на Натанел. Малко по-късно с гол на Джоди Лукоки разградчани излязоха напред в резултата. В 85-та минута Лукоки нахлу в наказателното поле на домакините и подаде на Вандерсон, който вкара за 1-3. Няколко минути по-късно отново Лукоки оформи крайното 1-4. Така орлите събраха актив от 24 точки и продължават да бъдат само на една зад лидера в първенството ЦСКА. В Пловдив пък Ботев разгроми Локомотив с 3 на 0, въпреки че матчът се игра пред празни трибуни заради наказание на жълточерния тим. Канарчетата поведоха в 13-та минута, когато Тодор Неделев изведе на удобна позиция бразилеца Густаво Афонсо. В 50-та минута Неделев се разписа след изпълнение на Дуспа и увеличи резултата на 2 на 0. Крайното класическо 3 на 0 пък оформи Дуден гола в 79-та минута. След двубоя, фенове на железничарите потърсиха сметка на ръководството на клуба заради слабото представене. От 20 часа днес е последния матч за този кръг, в който Левски гостува на Бероев, Стара Загора.